Здравейте хора, аз съм МКТ БГ. Играя Shadow Fight 2, втори епизод. И така. И вуаля. И вуаля. И така и така. И да набия още няколко и ставам 31 лев. Показвам ви докъде съм стигнал. И така. Аре, батка. I can fuck you to Christmas. And let a joke. I fuck you. I'm not afraid. The sake is there. Everybody come take money. This one's together. Through the storm. Never go alone. Хора, за малко, защото имам много зарежда и след дълго чакане накрая стана. Почвам и гледайте сега колко хора ще има да се бия. Много е! 10 минути си скарам. Какво стане? Има пускат с каквото искам оръжие. Не с каквото искам, с каквото те искат. Аз така не искам. Can't stop with what for me. Apple people that for me. За кой не я пускат с това оръжие? По мен с шарено. На шарени точки. С този биздоган. Мой. Пу! Кой е? Дано Харо вече го е минал. То Харо някак да му мине. Точно му казвам. Куш. Мишкес. Бой искаш ли е? Бързук. Думс. Оставаше маничко. Буркичкия. Буркичкия. Ти оръжия много ми харесват на мен. Перфект. Пласкайте. Перфект. Пласкайте. Браво. Много добър. Браво. Много си добър, бе. Пречет. Много добър, бе. Много си добър, браво. Пласкай ти. Много си добър. Ама много. О, горкичкото момче. Моето момче! Кой направи с баба ти, бе?
И мамичката ти. Ма ти? Ау, как ме дразни. Ай сата вие, как ще го спреш? Кай ми само как ще го спреш. Ти мен ли искаш да мъртнеш? Ти мен ли искаш да мъртнеш? Тъптам бе. Мен ли искаш бе? Ти мен няма бараш, ей. Коньо. Мен няма бараш, че бош едеш. Каквото се случи, ей. За 2 секунди ги минах тя. Еле, аз 3 минути ги минах всичките, бе. Това кеф. Така, бац, кеф. Кеф. Ох, те оръжия много ги мраза, казвам ми. Те оръжия толкова ги мраза. Виж ги какви са тъпи. Хора. Гле. Виж ги моите оръжия. Какви са тъпи, бе. Ма бия. Ми. Паскайте за мен дори, бе. Ти купи спечели. Атка. Специално за Харито му казвам, че трябва да гледа този клип и му се правя малко така. Така му се правя маличко, е така. Колкото за нищо, бе, Хари. Колкото за нищо, така малко ти се прави. Виж, бе, Каро. Виж, бе. Пети бозве, Харо. Пукни се, бе. Чуката. Enchant. Хоп. Не. Хоп. Не. Аре бе. Ето ги. Enchant. То. Ой, тази ли? Чая броната да видим. Този път се пробвах. Ама не може. Приказката има обаче. Огън. Тук ли е? Не го искам. Тук са по-силни. Ето го моето. Теми. Те се с бомбите, че. Чакай малко. Нали го енчантваме той? Ти ли ги имаме? Баца кеф. Баца кеф. Много хубаво стрели има. Това от първото сигурно. Да, познах. Ето ги. Бомбите. Енчантени бомбите. Готово. В миналото си моят човек. Тука сме. Изи 500 евро. Изи 500 евро. Изи 500 евро. Изи 500 евро. И така, хора, спирам клипа. И